И здравейте всички, които ме гледате, аз съм Brookside25, с мен е Колей Кокин. Някакъв панар дойде до нас. Да, и днес ще играем в Cosmic Craft на GTA. Така. Аз с Колей Кокин и още едни приятели играхме зад кадър и намерих невероятен снайпер, тая петица бос снайпер. Как моя? Да, като на Колей Кокин. И вече имам две бос оръжия. Да, най-много ще ме изкият. Ако намеря пистолет като твоя. Да. Да. И тебе много ще спи, ама. И днес сме решили, че е да те напрасен. И днес сме решили да ходим до голямата зала. Не гей да го биш то, просто тем не до това. Внимай, че някакви изроди идват, Валя. Отивам до крана, пукам. Бягай. С какви оръжия са? Ами слабаци са, не страх ме. Ти чакай ма на крана, аз ще мина по един друг път. Аз с пилия тук да на дърво чакам. Ще чакала с снайпера. Направо се качвай на крана, чек, аз идвам. Гледам пакетата, за сега. Нямам страшно нещо. Ето то. Давай. Чакай малко. Моче, позимал, че гледам нещо. Добре. Не мисля клипа да бъде много дълъг, само ще проверим крана, ще отидем до голямата зала, ще проверим чесовете и ще спираме. И аз това мисля да направим. Да, не искам да е много защото нямам много памет на компа чек и нали не е дълги такива да ги правиш, още не съм приел и ще трябва да ги спира. Да, трябва и по-бързо сега днеска ще действаме. По-бързо, да, трябва да действаме днеска. Да. Затова, окей, намерихме яки не съм от начало при нас. Кой не е начало? Пак чек за малко са изпал в крана, честно казвам. Получавате от име действане колко много позичи. Окей, яки айтеми, това е добре. Ако намеря нещо за теб ще дам. Окей, само ако намериш един пистолет като това ми дай, иначе ако имаш някой да пищова ми даш, ако тази шкодка става, ходи се в тярка. Добре. Намерих още на Iron Helmet и Iron Fish намерих. Ето, давам ти такива. Аз имам по-хубаво. Какво ти метнах там? Вземи каската. Мерси. Филам тук букуците. Чек, тази R15 всъщност е доста добра пушка. Да. То загаря в ранен живот е много лошо. Добре. Ай сега ще слизаме долу. И тръгваме към голямата сграда. Да, ама ще минем по-дълъг така, да вземем повече честове. Да. Няма много да се бавим. Се опитам да сме максимално бързи. Да. И 2 часа слизам от тъп. Гледай, бе. Добре, къде си? Идвай. Тия скелети ще ма спукат. Забравих на надал с къде почти. Абе, много са точни, бе, човек. Ти гледай ги от 500 метра ма целят. Това е много тъп, човек. Я кажи нещо. Какво? Опитай се говориш колко имаш по-силно. Добре. Не говори много силно, всъщност. На моят клип ще се чува много силно. Лукаш? Виж ги какви скелети, бе. Виждай, те са целят. Тук че нямам оръжие. Имам... Ай. То сега къде беше на... Там, нали? Да. Има малко често тук ще минем мостчето. Ще видим често, видиш. Някакъв рокер въобще. Къде? Его. Някакъв рокер въобще, само ко ти викам. Не мога да го оцеля, бе. Ето мастик. Пак мастик, той човек. Кралчето го пръсна. Хубай. Да вземе айтеми. Нещо налазва. Ако нямаш пистолет, да ти дам ли? Имам много. Дар тройка ще. Хванах ли тази комар мъртен?
такъв комар влезе. Това беше много влезе, направих на сами. Добре, ай, идваш. Намерих още едно от P95, но нямам. Опа. Ще аз пускам трекерса. И аз го пускам гледа. Не смисъл, трябва да се спирам. Сега и тук напред и после завиваме ляво, нали? Да, ма тук има чест. Всеки чест е честен. Всеки чест е честен за мен. Защото де знаеш кому на бъде живот. Бос оръжия не се намират. Бос оръжия мисля, че се намират само в една сграда. Да, в една сграда. Твоя пък го намерих. На един паркинг в един чест, пробих всички честове. Мъче, аз... Бос снайпера... Тук последния чест. Ако тук има риба, направо се гръмна отварям бос снайпера. Аз от първия път, чай да затворя, че е студено. Аз първия път си помислих, че ми се привидя нещо, че е бос снайпер. И викам, омага, бос снайпер, а пък то наистина е било бос снайпер. На мен ми се видя някакво друго оръжие, някакъв обикновен тъп снайпер. Или по-скоро на някаква помпа ми заприличала. Въобще като видях снайпера, обикновен снайпер, въобще тогава бях... Тогава сигурно не се знае. Въобще не разбрах, че като оръжие носих тая роднички помпи такива в мене. Да, аз точно от първия път, когато почнах да играя... Аз 47 всяки такива мощни работи, по-пазех тая родничките. Просто кот оръжие намерих и пъхах те на честа. Кот намеря пъхам те на честа. Окей, аз минах моста. Ей, чека отиде там, бе. Помпа имаш ли че? Помпа, не. Нати ям. Това не е ли снайпер, бе? Помпа е, ти си снайпер. Да. Сега ще видим каква помпа ще е. Антикнобака, пуснах ли бе? Пускай сега, пуснах. Хубаво, сега в голямата сграда. Чек, справа съм да снимам. Нямам памет. Карай. Ще продължим ти път моя. Да. В тази сграда няма да влизаме, Чек. Чек е пазма малко. Добре, аре бързо, че не искам да става много дълъг клипа. Обаче... Ред, виши. Аз Чек ти тук ще го изтря да знаеш. Каченчики тук би трябва да знаеш. Аз ще хотям да вземам такова огната, тук малко често. Малко често ще вземем, няма да се подснеш. Няма да бързам вземам си често. Добре, ама те, които ти си ги качил и като ги изтриеш, те в YouTube ли се остават пак? Те се остават в YouTube, просто мога да ги гледаш само в YouTube, не от компютъра си. Ами то това много яко е. Това е много яко, човек и няма смисъл да се държи в тебе си. Ако знаете нещо такова, пишете в коментарите. Да, да се уверя. Ако разбирате от YouTube канали и такива работи, пишете да се научим и ние и да не въпнем си. Да, защото сме нубове. Ние сме нови, не знаем нищо. Все знае там нови неща, ама... Те и приятели наши ни помагат, нали? Нашите приятели ни помагат. Между другото намерих тази двойка помпа. Фак! Оставам, брат. Не. Фак. Айде, бе. Ти къде отиди, бе? Тук взем често. Ок. В принцип сега ще прегледам. Няма прегледам всички, трябва да се гледам само ако има амо някакво, защото... За бос оръжие, в принцип, аз гледам само за амо. Да, то е ясно. Защото вече съм си изсетнал оръжие, нали? Ако намеря там някакво... Вей! Ако нямаш тая Лиана, Чек, къде го прасе, щях да се умра. Като скелет, бе. Айде, бе! И с един и същи армор съм, Чек, еднакво силение. Да. В смисъл, просто своя се изхвърли по-бързо, защото... Ах! Фак, бе! Бой, Чек, аз... Окей, Чек, аз слизам и тръгвам към сградата. Това е тръгвам. Виждаш, ей, тук през някоя дупка мини. Да, аз съм не ще следва повърните в това нещо. Добре.
Между другото, мисля, че там на това няма никой. И ако наистина е така, ще мине. По-страшен съм сега от тебе. Не, да, по-страшен си. Знаеш ли, това... И ти пак много съм така. Болницата, че няма да взем че. Ела откъде ми. Опа, има някакъв вътре. Той няма нищо То няма нищо. Бързо ще умре. В къде паднах и аз, бе? Човек, важното е, че ще умре бързо, иначе какво ти бил сложен? Най-ново да извади някои картечници. Да, човек, въртяваш картечница, аз като бях институтна с хубаво протекчан 2 железен армор, тя човек едва ми сваляш половин сърце, с 5 партона ми сваля половин сърце. Смятай колко много, ма тя пък има много ам. Тя гърми с патрони на пистолет, човек. Да, знам. 300 патрона. 500. 300 са, бе. 500 са, бе. Както и да е. А 300 са, да. Ха-ха-ха, насра се. Аз сетих. Не намерих бос оръжие обаче. Айде, като тебе съм. Не, виждаш ли го е, че го стреляш? Да, аз го стрелнах вече. Блин. Не можах. Просто ако стреляш от някой от много далече, трудно е да го оцелиш, че ти дори да го оцелиш, то няма да го зачете. съвсем малко демидж ще му би. Да, колкото по-далече го стреляш, толкова по-малко демидж ще му би. Между другото, и това на животите е, че ако те оцелят от 5 метра с този снайпер чаптак, може да откачат ръката. Докато ако те гръмнат от 10 км, най-много ти направят дупка си, но сте гръмнали с Булк 18. Фоспак съм спуснал ланчик на отблока. Аз ще е канчик на отбака, почти никога не си го пускам. Но се опускам си, когато съм на високо пред кран, при мрани. Знаеш ли така посмърчам малко, но... Болен е. Болен съм. Но окей, аз сега като ги притърся ще спирам. Той аз сега като ги притърся спирам ще. А тъй аз не снимам. На мен всичко, че бъгнаха, нямам никаква памет, така качах и кой ще го изстреля, че. Да, той се че още 200 няколко минути иска да кацакаш. Намерих кола и нещо. Бий! Косона. Това чат на честплейти беше, бе. Някой... Ма някой клюна... Напишете в коментар дали това беше ли лав честплейт или enchantment честплейт. Ти не снимаш, бе, брато. Верно. Чек! Но забрано, бе! Бе, голям си! Надявам се това по-чек и после чуваш малко по-тихо, защото преди клипчета чек само вашия глас се чува много в филмите. Пак се забравих, че. Да. Окей, аз сега ще пишем спални там да свършваме тук. Искаш ли? Ай. Между другото, за първи път човека правя това нещо без никога да сна. Не намерих нищо ял. Идва и тук. А при розите да ги свършим. Да свършим. В този смисъл причка нещо. Ела тук пълна съм. Хора, това беше всичко от нас. Надявам се, че ви е харесало. Доста хубав снайпер съм си намерил извън кадър. Трябваше да го снимам, но карай. Това да го бана, сега съм го качил, че. Да, ай, чао!